така, едно малко подръч специално от тати Октай, от мама Юлия, за дъщеричката Гилджан. Здраве, щастие, късмет, през новата година. Много любов, много късмет цялата къща. Да са живи и здрави Октай и неговата съпруга и тяхната мила дъщеричка Гилджан. С много обич. Benim Gülcan'ım çok güzel, aman de, maz de, en güzelim naz de, of of de, aman de. Benim Gülcan'ım çok güzel, of de, maz de, en güzelim naz de, aman de. Yeah.